Здравейте на всички, аз се казвам Илия Илчев и днес ще презентираме наш ексклузивен обект, двоетажна къща в село Кошарица за продажба, която се намира само на 6 км от плажа в едно от най-предпочитаните, красивите и най-живописните села по нашето Черноморие, а именно село Кошарица. Намираме се на 4 км и половина от магазин Lidl и цялата необходима инфраструктура. Имаме детска градина, имаме църква, имаме кметство, имаме няколко ресторанта. Всичко е в непосредствена близост. Така че, моля, изгледайте видеото до край. Обектът е изключително хубав, интересен и на много изгодна цена. Условията и всички информации относно обекта ще бъдат написани в описанието на обявата, така че спокойно, след като изгледате видеото, може да прочетете всичко необходимо, което ви интересува, а за допълнителна информация може да изпратите имейл или да се свържете на Viber, на WhatsApp или на Telegram на посочения телефон. Приятно гледане и успех от мен! Намираме се в село Кошарица, комплекс Cherry Hills. И днес ще разгледаме именно тази двоетажна къща, която е с 178 квадратни метра, разгърната застроена площ на 2 етажа, с зимна градина, оборудвана с климатик. Къщата разполага с 2 спални и отделно помещение, което може да бъде като офис, гардеробярна или помещение, което е подходящо за зона за отдих, за уединение, за четене на книга, или каквото на човек му допада, каквото хоби има и така нататък. Така че останете до края, предстои да я презентираме и да я разгледаме. Комплексът Cherry Garden се състои от 12 къщи. Представлява комплекс от затворен тип с целогодишна обитаемост. Целогодишно комплексът е обитаван от около 4-5 семейства. Има басейн, зелени площи, има и такса поддръжка, която е в размер на 600 евро на годишна база. Има битова партида, самостоятелна за електричество към EVN, това е българско електропреносно дружество. Държа да отбележа и да подчертая, че къщата е на етап Акт 15. Има самостоятелна партида с битов ток и вода, но е на етап Акт 15. Сега предстои да я разгледаме. Моля да заповядаме. Това тук е зимната градина, която е затворена с дограма. Много добре е направено всичко. По немски стил и идея. Имаме кухня, която спомага през лятото. Може да се сготви нещо, може да се държи, имаме хладилник. Всичко е чисто ново, мебелите са по поръчка. В лявата страна от мене разполагаме с складово помещение като килер. Това е по продължение на терасата. Тук влизаме в останалата част на зимната градина. Всичко е мебелирано, много хубаво, с така добра идея. Дограмата е Рехао, немска дограма, хубава. Сега влизаме в помещението, което е хол с кухненски бокс, мебелирано, обзаведено, оборудвано. Всичко е много добре направено, с идея. Мебелите са поръчкови, абсолютно всичко остава, както ще го видите на снимките и на самото видео. Абсолютно нищо няма да бъде взето, освен личните вещи. Видеооператорът ще направи подробен обзор. Всичко абсолютно ще се види. Много е хубаво, стилно е. Хората,
които продават имота, са си го правили за тях, а причината за продажата на имота е, че вече са в напреднала възраст и в тяхното семейство предстоят здравословни грижи за роднини, близки приятели и това е причината реално те да искат да се разделят с тази къща и да напуснат България. Това тук е главният вход на самата къща, откъдето се излиза и се излиза, а ние започнахме видеото от входа на зимната градина. Тук имаме като входно антре. Вляво от мене имаме складово помещение, плюс пералня, плюс поточен бойлер, който обслужва кухненския бокс. Много добре и предварително е направено, защото тук може да се държат, както виждате, прахосмокачка, стирки, четки, почистващи атрибути, които спомагат в процеса по поддръжка на къщата. От другата страна, вляво от мене, имаме санитарен възел. Сега продължаваме нагоре към вторият етаж. Тук имаме две много хубави, оборудвани спални, санитарен възел с душ кабина. Сега продължаваме. Тук се намираме в стаята, която е подходяща за зона за отдих, за офис. Може да се превърне в гардеробярна, може да се използва както е в момента като всекидневна и зона за уединение. Направена е с стил. Зад нас, да не пропуснем доста важен детайл, разполагаме с балкон. Който балкон открива гледка към цялата територия, към съседите. Имаме и гледка, макар и в далечината, се вижда морето, Слънчев бряг и стария град на Несебър. Сега продължаваме към първата спалня, която може да я наречем детска или спалня за гости. Имаме много хубав, изключителен дизайн, цветова гама съчетана. Според мен дизайнът е, може да се каже, леко в азиатски стил или будистки такъв, не знам, който както иска може да го приеме. Всичко е направено наистина с изключително голямо желание, съчетано като декорация, като начин на позициониране на самите мебели. Разполагаме с климатик. Изключително интересно и хубаво легло. Имаме и гардеробна зона. Както видяхте, спалнята разполага с система за повдигащ се телевизор, който е вграден. Също така ви показахме, че цялото легло и двата матрака могат да се вдигат, могат да се нагласят според нуждите на хората, които спят. Също така имаме и отново излаз към
терасата, която се пада изток и юг. Сега предстои да разгледаме родителската спалня. Тук отново имаме абсолютно подобна спалня с подобни механизми, които се вдигат, гардероб, много хубав и интересен друг стил. Имаме отново климатик, но тук това, което най-много отличава спалнята е собствения санитарен възел, който разполага с вана, Хубавото е, че в тази спалня имаме светлина, уют. Направена е изключително интересно. Хората се проектирали за лично ползване, за лични нужди, според техния вкус и тяхното желание и нужда. И тук едно от най-хубавите неща, което на мен лично ми допада, е, че тази спалня е изцяло южна. Когато излезем, имаме гледка отново към морето, към Несебър, към Слънчев бряг, както и към цялата околност, която гледка към този момент ще се запази. Тук скоро няма да се застрои, тъй като законодателството в България е ново, променено е. Тези неща мога да ви ги обясня евентуално при сериозен интерес, когато проведем разговор или кореспонденция, било то по Viber, по имейл, по WhatsApp и така нататък. Така че може да се чувствате свободни и сигурни, че ще придобиете един хубав имот, направен с стил, вкус, съчетан, с изключително голямо желание, в който имот са вложени немалко финансови средства. Единственият недостатък на къщата е, че тя няма АК 16. Къщата е на АК 15, но за сметка на това има битов ток с партида към EVN, както и към ВИК. Но няма тежести, няма неизправности, няма възбрани, няма документални неуредици и прочие. Още веднъж повтарям, къщата е с 178 квадратни метра, разгърната застроена площ на 2 етажа, продава се и остава в състоянието, в което я виждате на видеото и на снимките. Така че за допълнителна информация не се колебайте да се свържете, ще оставим контакти, информация, линкове по-долу в описанието и може да разгледате пълната обява. И при евентуален интерес сме готови да направим и онлайн оглед. Така че очакваме ви. Благодаря за вниманието и за отделеното време.